Дами и господа, този поздрав е специално направен от Фатма за нейният прекрасен съпруг Ерол Летифов. И също така за техните две дъщери Сатрия и Гьолсерен. За най-добрите в Кричим. За най-големия, за Ерол патрона. Хайде, брат ми, Ерол Павардан. И Германия, ке фамилия са. Яша пала Ерол патрона. Откричим. О, Ерол патрона, си боса на Германия. Всяка майка Ерол шампиона не ражда, той е вълк единак. И Симан Бари фамилия. Вали Гърмина, Сатрия, Гьолсерен. Пак им върви Германия, те са кралиците. Канадикен тут права е.